Ревизия на работата на цялото първо полицейско управление заради скандалното клипче, показано в Господари на ефира. В кадрите, излъчени по Нова телевизия, се вижда как проверка на документи на момче и момиче завършва с брутално насилие над девойката. Тя е повалена на земята и е ритана, докато приятелят ѝ се моли полицаите да спрат да я бият. Всички полицаи, участвали в бруталния побой над момичето, се разпитват, а МВР е призовал очевидецът, заснел клипа, да ги потърси, тъй като неговите показания са от съществено значение. Петимата полицаи, участвали в побоя, все още не са отстранени от работа, тъй като срещу тях няма образувано досъдебно производство. Любопитен факт е, че в обясненията си от 19 декември 2014 година, когато става инцидента, сами са написали в доклада си, че са използвали сила срещу момчето и момичето, но това нямало последствие, тъй като пострадалите не са подали жалба. Те си написали в докладите още тогава, към ония момент, че са употребили сила и че са ползвали белезници. Какво го е наложило това? Ще казва, че е оказвана съпротива. Нападани са първо вербално, след това е бил нападнат автомобила. Казвам какво казват те. Видеото е нов факт, който ние те първи изясняваме и съпоставяме това, което са казали, с това, което се вижда.